че е малко по-различно. Вече в сезон 5 епизод 1 имахме публика, а днес имаме нова камера! Страхотно, вече няма да снимам с моят телефон, а ще снимам с истинска камера, каквато снима и Емил Кондра. Добре, сега както винаги започваме да пеем. Първата песен е на Криско, най-новата му. Шапка ти сваля. Какъв си долу? Почва с тона. Бързо се жега цял ден. Оправям се за вечер. Цяла нощ ми показа колко си лоша, през деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Очевидно очите си пак и се обхваща. Плановете ти вече се предавам. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, останахме се вчера, тази хубен тел. От една немига да остане поден тел. Да нема ни тона, да не се не тона. Ще ме върца на изписвам на телефона. Но сега не знае, но да не се прилича, си да се тае. Много лава, тук на декара. Ми показа колко си лоша, през деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, плажаме очите и пак се обаждам. Първо е подлъни, вече се предавам. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, Бойко Борисов, яко! Ми показа колко си лоша, пред деня си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, бе! Плажаме очите и пак се обаждам. Първото и вече се предавам. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Алелуя, бе! О, колега Мандой, при пътека до
so big. All the rest, not a mono. Дами и господа, това беше всичко от мен за вас. Пишете какво искате да правим другия път, какви песни искате да пеем и такива неща. Въпроси ми отговарят. Може да ми пишете вече и такива неща и да отговарям на въпроси и такива неща. Благодаря, че ме гледате. Може да ако ви хареса този видеоклип, може да натиснете пръща нагоре, ако може да посетите и всичките ми страници, може да посетите Facebook страницата ми, Twitter, Instagram и Twitter, Instagram и Facebook. Благодаря ви. Чао!